Знаете ли, че има 3 неща, с които искам да ви запозная? Това е нова клетъчна храна, създадена по уникална технология. А дръжетата са кристални и се приемат бързо, удобно и са вкусни. Слагат се под езика. Действието им е незабавно и ревитализират организма и му помагат да се пребори сам с проблема. Тази клетъчна храна съчетава новите технологии и древните аюрведични и тибетски рецепти. Ако ви интересува, пишете ми.